Здравейте, хора! Аз съм Берге и моята сестричка. Сега остана ми е сестричка. Просто стана нещо странно, че като се обърнем, нещо изшумлява в храсти, във всичко. И като това! Добре, това беше легавщина. Ако видим нещо, ще му кажем, че ние сме брат и сестричка. Добре. Така. И, значи, трябва да погледаме нещо. Дърветата, всичко. И... нещо чу! О, мага! О, страшно е да... Идвай! О, мале! Взех някакви работи. Това е моята майка. Баба и къва. Дай, Евки. О, бягам. Евки става страшно. Дай да гледаме малко на спата. Например, като... Бе, не знам. Ще огледаме... Помага! Помага! Това е много странно, нали? Да. Ами... Не знам. Това... Много близо ли беше? Много страховито. Да поле да се пазим от храстите. Така. Хоп. Нещо се чу, хора. Ще отида на двора. Просто тя кашля. О! Или Боже, тук имаше нещо. Бягам. Това нещо ми изкаракала. Така. Тук става нещо странно. Ивке. Така, хора. Не знам. Тук гледам. Не, такова. Ивке, какво беше това? Там сигурно има нещо. Ето виждам се. Беше това. Трябва да проверим. Тало да не закидам. Може да има нещо. Става много страховито. Да, добре, разгледай го. Мисля, че тук има чудовище. Идвам да се връщам. О, мага! Да! Куче, пази бе! Пази бе, куче!
Ето, Ивки. Ой. Ивке. Аз ще слезя от тук. Много е опасно. Може овди да дойде или онази и да ме боснат. Сестра ми. Рекси! Ела, Рекси! Сестричке! Къде си? За къде си се хванала пък ти? Така хора, това може да е. Целият клип може да разузнаваме още. Това беше... Ти лудна ли си, ма? И чакай! И чао, чао, хора!